Здравейте, аз съм Краси и това е моят канал. Ако сте нови, може би не знаете, но това е месеца на таговете в моя канал и дойде време да направя един таг, за който бях тагнат преди адски много време или по-скоро бях попитан дали имам желание да го направя и за който, честно казвам, не се чувствам чак толкова компетентен и затова отлагах толкова много време, а именно хаштаг книжни Оскари. И да, в месеца на таговете реших да направя и него. Изобщо не мисля да се бава и започвам с категория номер едно, най-добра историческа книга, тъй като аз чета предимно фентъзи, хорър, трилър, неща, не чета исторически книги. Тук реших да сложа Снаха на Георги Караславов, една от малкото български класически книги, която харесвам супер много. И честно казано, историята покрай прочитането на тази книга беше много смешна, защото в училище, мисля, че 10, 11, 12 клас се чете Снаха, или поне по мое време се четеше Снаха. И реших, че ще читна и ще си сваля българския филм, който е сниман преди много време. И ще го изгледам. Пуснах си го. Филма не беше лош. Беше ми така много интересен даже. Докато не дойде финал. И филма свършва по един безумен начин. Но си викам, не, не може. Не може така да свършва и тази книга. Защото филма супер много ми хареса. И си спомням, че примерно аз го гледах една вечер. И на следващия ден, сутринта станах, отидох до книжарницата в Мол София. Взех си книгата. Дори не исках да отварям там да прочета финала. Исках да си я взема. Взех си я. Прочетох я. И бях в шок. Защото книгата свършва по абсолютно същия начин, какъвто свърши и филма. Никога няма да го забравя това. И смело мога да кажа, че това е любимата ми, една от любимите ми български класики. Въпрос номер 2 е най-добра новела. Тук надали ще чуда някой, като кажа, че за мен най-добра новела е Душата на императора на Брандън Сандърсън. Една убийствено яка книга, която просто mind-blowing е така. Много, много яка. Имам ревю, но не препоръчвам да го гледате, защото е от зората на канала ми Демек преди 4 месеца. Но не му се кефя много. Въпрос номер 3 е най-добра музика в адаптирана книга. Тук ми беше много трудно. И реших да използвам музиката от Shadowhunters сериала, която не знам колко, е базиран сериала на книгите на Cassandra Clare. Но на мен ми е така интересен и си го гледам и песничките, които слагат в самото филмче, е супер много кефт. Въпрос номер 4 е най-добро действие. Тук поставям 5 книги на Скълдъгър и Плезант, които съм чел до момента и предполагам, че и останалите, те са 5 плюс 2 новели, 3 новели, да, останалите 8 също толкова много ще ми харесат. Или поне така се надявам. Писател, който си открил наскоро и много ти харесва, е въпрос номер 5. Поглеждам надолу, защото имам записани въпросите и отговорите, за да ми бъде малко по-лесно. Написал съм си тук Мартин Колев. И аз съм супер фен на Мартин Колев, но тъй като след него прочетох Къща на фуриите на Маделин Ру, смело мога да кажа, че и Маделин Ру пада в тази класация. Та са двама, Мартин Колев и Маделин Ру. Супер фени на двамата. Нямам търпение началото на следващата година Orange да издадат книга втора от поредицата на Къща на фуриите. Също така нямам търпение Сила да издадат третата книга от Софийски магиосници. Просто очаквам, че
Мартин ще избухне много яко в втората, третата. Следващата категория е книга, която би била най-добра като анимация. Естествено, тук казвам Скъл да Гари Плезън, защото главният ни герой е скелет и отделно имаме други герои, които не изглеждат много така човечно или са малко по-шантави, и според мен е в едно анимация тип аниме ще бъде много яко направено. Въпрос номер 7 е най-добра книжна адаптация. Тук може би никой няма да бъде съгласен с мен, но аз поставям Портрета на Дориан Грей. Ето тук ще ви оставя снимка на въпросния филм, защото знам, че Портрета на Дориан Грей има 4-5-6 филма или не знам колко. На мен книгата ми беше много тежка, защото Оскар Уайлд пише с един такъв много тежък стил, с много остарели думи, които аз трябваше на всяка страница поне по 5 пъти да си отварям Google и да поглеждам какво е значението на тия думи. Та книгата ми беше много тежка и е една от двете книги, които съм оставил без да дочета. Но за сметка на това си спомням, че като гледах въпросния филм, супер много си скефих и той беше повода да искам да прочета книгата. Следващата категория въпроси, там не знам какво вече го използвах, е най-уникален сюжет и свят. Няма да учу никой, че според мен най-уникален сюжет и свят има в Двор от Магла и Ярост на Сара Джей Маас, защото втората книга от трилогията, защото според мен трябва да си остане трилогия, е мега яка. И светът е супер яко изграден, и героите са много яки, и се появяват Резбаря и Стрига, и Атора умира. Много яко. Следващия е най-добра женска поддържаща роля. Много се чудих тук и имам два отговора. Две женски роли, които не са главни, но супер много ме кефият. Едната е China Sorrows. Едната е China от Скъл да Гари Плезън, защото обожавам този образ. А другата е Зоя от Проклятието на Воронина, защото обожавам и този образ. И двете са супер яки мацки, супер яко изглеждащи и супер шантави. А следващата категория е най-добра мъжка поддържаща роля. Дорин. Няма какво да говоря повече. Дорин е супер лудия пич в Проклятието на Воронина, който на мен супер много ме забавлява този човек. Следващата категория, номер 11, е най-добра корица. Има ли нужда да ви казвам коя е? Аз не мисля, че ще очуда някой, че Лятото на ангелите на Дот Хъчисън, Датството Милениум, автора Живко Петров, просто една от най-любимите ми. Да не кажем най-любимата. Следващата категория е най-добър обрат. Тук поставям Софийски магиосници 2 в Сърцето на Странджа, защото от самото от начало тая книга няма нищо общо с първата. Аз съм в шок. Тя е коренно различна и имам едно супер дълго ревю. Със спойлери е, ако искате го гледайте, ако не, хванете, прочетете книгата, защото е много яка. И стигаме до двете най-важни категории, именно най-добра женска роля и най-добра мъжка роля. В категория най-добра женска роля слагам Стефани от Скъл да Гари Плезън. Не знам кой как я познава, защото тя има и други имена, но мисля да е само Стефани, за да не спойлвам. Да, много, много силен образ, много ме дразнеше в петата книга,
но и това има своите плюсове. За мен Дерек Ланди си прави брутално яко образите. В категория най-силен мъжки образ мога да кажа, че съм много фен на Бриан от Софийски магиосници, защото Мартин, както и Дерек Ланди, според мен имат много сходни, много сходни начини на писане и така много подобно си изграждат героите и затова може би са много фени на двамата. Но Брианчо за мен е победител тук в тази категория. И завършваме тага с въпрос или категория номер 15, най-добра книга. Много се чудех, много се чудех и реших да заложа на нещо така, което надали очудва който иде, който е чел тази книга, именно Часът на чудовището. Много ме е страх да направя ревю на тази книга, защото по принцип ревютата на любимите ми книги не се получават така както искам. И ме е страх точно поради тази причина да хвана да снимам едно ревю, защото тая книга е толкова яка. И може би една от малкото, която гледайки филмовата адаптация след като прочетох книгата, е почти едно към едно. Много е добра. Аз няма да тагвам абсолютно никой, който се чувства окей, може да направи този атак. И не добре, айде тагваме всички. Много ми беше трудно на мене, не знам. Надявам се да ви е било интересно като го гледате. Да, ако това видео ви е харесало, дайте един палец нагоре, ако не един надолу, не е никакво значение. Важно е да се чете и не е чак толкова важно да се дават оскари. Всеки има правото да харесва който каквото си иска. Чао и ще се видим в следващото видео.